Работите по терена напредват и се очаква до Коледа да бъдат положени чимовете. В момента те вече са складирани на топло, докато завърши течащото сега заравняване на терена. Друг е въпросът дали тревата ще може да се хване в сегашния студ, съмняват се майсторите. В същото време обаче има забавяне при поставянето на стълбовите за осветлението. За сега зеят само изкопите за постаментите. В тях трябва да се набият пилотите, да се излее бетон, който да се втвърдява поне 20 дни, при да започне монтажа на стълбовете. В момента само се прокарват кабели за захранването на осветлението на стадиона. Все още не е ясно и кога ще пристигне машината, която трябва да набива пилотите. Припомняме, че техническото задание на обществената поръчка предвиждаше ремонтът да приключи в рамките на 60 дни, които изтекоха в неделя. Наскоро спортният министър Красен Кралев заяви в Русе, че ремонтът на градския стадион ще приключи до 18 февруари и Дунав ще играе тук мачи си от първенството. А стадионът трябва да бъде довършен и изпробван дори и преди това. Работата по терена на градския стадион напредва. Чумовите са подготвени за поставяне. Как ще се хванат в този студ? Това е втори въпрос. Лошото е, че все още няма никаква яснота кога ще пристигне машината, която набива пилотите за стълбовете, и за сега те тънат в неизвестност.